Казвам се Жоро Хаджиев, от Стара Загора. Бизнесмен, имам своя бизнес. Освен това се занимавам с мотоциклетизъм, специално ендуро и малко мотокрос. Какво друго да кажа за себе си? Любител фотограф, цял живот спортист. С благотворителност не се занимавам специално. Случая стана инцидентен. Това е случая с наводнението в село Бисер. Подехме една акция в интернет, която намери отзвук сред много българи, най-вече живеещи в чужбина, в Съединените щати и най-вече в района на Сан-Диего, откъдето изпратиха помощи, съответно беше връчена помощта наскоро. И това е общо взето. Аз благодаря на всички хора, които се отзоваха. Ето така спонтанно, без много да се шуми около случая. И да зарадваме 5-6 семейства в село Бисер с една помощ, която ще ни свърши работа за възстановяването на своето домакинство. Всеки определя своята среда и своите приятели. Аз също съм ги определил по такъв начин, че да има около мен само те да се кажат добри хора. Обичам точно този начин на доброта, инцидентната, някакси не е преднамерена, не е афиширана. Така че ние помагаме в различни области, но помагаме, така да се каже, малко инкогнито, с каквото можем, без да се афишираме, така мислим, че е редно.